Какви са тези различни дрехи? Не мога да повярвам. Заради това малко дете и започвам да сънувам тъпи неща. От тук нататък аз ще се пазя. Не можете да ме изплашите. Чакай, това беше сън, аз тогава ще чувам тия звуци. Спри! Кой може да има толкова малки ръце от тук да дърпам чантата? Капки за нос, сироп, крем, парфюм. Още да заправя и портмонето си. Мамка му! Как може да ми задраска снимката като малка? На 100% знам, че това е номера на оная малката или на оная вещ, където ми присъства на съня. Да. Защо тази чанта не тежи? Тази вътре съм сложила доста неща. Виж в гардероба? Не. Няма да стане. Пък ако е нещо важно... Очаквай ме в съня ти. Аз няма да спа. Кога се стъмнило? Спи! Ще легна да спа. Искам да разбера коя е тази жена, която ме притеснява. Коя сте вие? Майката на момичето, което видя вънка по пътя. И щом ти я изнерви, ще си мъртва. Не, далеч от мен. Първо искам да ми кажете защо
се занимавате с мен, да не ме пускайте на мира, тогава вече, ако искаш, ще ме убиете. Първо искам да знам защо. Искам, когато видиш дъщеря ми навън, да ми кажеш. Добре, ще я докарам вашата дъщеря. Луда. Елино, събуди се, събуди се. Колко ще трябва да щипя? Събуди се, събуди се. Събуди се, събуди. Вече знам какво иска тя.